jest godzin na 20 gram. No, i on pieniem dostał tu. Każą się Mikołu. Przecież to ale jest dziur. Ptaczku mam. Wiesz, to jeszcze przedstawiam ptaszę szapkę. Wiesz to ja? Wiesz ten, dawa za psyczką, daje na mnie mistała. Ile mi mistała? Ufa, spoko, brat. Eto da. Tu, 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 tu. Вижте, видяхте ли, попаднали за пчетата. Честит рожден ден на теб, купете си я. Честит рожден ден на теб. Много ми харесва, обичкам си я. Падна дъжд от небето и тя ми падна в ръцете. Това беше. Чао! Ако ви е харесало, дайте палец нагоре. Казва се бедни. И на 4 години. На 10 години. Ако ви е харесало, палец нагоре.